Ето тук да ви пусна още едно клипче от къщата. Само вижте. Не свети никъде. Никъде не свети. Ще кажат, да, ама тук трябва с лазер да се пусне. Лазера не играе роля при полагането на подовите настилки. Тук се гледа равнина. Дори да има денивелация, която аз гарантирам, че няма повече от половин сантиметър от край до край. Ето, поставя се на точно под вратата. На стара никъде не свети. Да приемем, че това е ламинат или винил, или паркет, или каквото и да е. Няма движение. Ляга плътно ламелата. Точно под вратите, където се срещат замазките и една инфарктната зона. Точно тук е перфектно. Ако погледнем и балончето къде е, балончето е по средата. Така че така трябва да се издава обект. Да бъде готов. А не после да дойде фирмата, която слага подовите настилки и да откаже монтаж поради неравности в замазката и съответно влизаш в един филм с саморазливни замазки, влизаш в един филм с технологично време за съхнене, за отказване на монтажи и всякакви такива филми, които се избегват още на този етап. Още сега. Я да имаме тук наклона за сифона. Хоп, наклон за сифон. Това е положението. Така и ще бъде. Има качествени фирми, така че търсете, просто търсете.